Много са различни и реших, че всъщност искам да си взема каравани, в следващия сезон да бъда и аз караванджи, тъй като караванът се пак дава някаква стабилност при сериозен дъжд, можеш да скриш инструментите, мога да работя вътре музики, взел съм си така мини студио с мене, компютъра, основните неща, които ми трябват и дава по-сериозни условия. И така мога да остана и цялото лято до края на септември, мога да остана тук. Започнеш наново, мислиш тук света ще спре, няма вече накъде. Най-готината част за мен е вече като седнем тук в компанията, особено като имаме останалите музиканти от София, като са дошли и те за участие, ставаме към 10-12 човека. Ръки се изваждат, нали, салатите, бърборенето, всичките случки, истории. Много е смешно, много се смеем. Цяло не е супер шумно. Това място е такова готино за почивка. Хем има атмосфера бохемска, артистична, хем е сравнително релаксиращо. Имайте предвид, че все пак тук на градина доста известни личности са идвали през времето и идват. Милен Църков, тук се виждаме всяко лято, той идва да кара сърф. Лора също подвизава една каравана понякога, така че според мен хора тук са свикнали с артистични, популярни личности. Не мисля, че чак толкова така специално ги отразяват. Готина атмосферата, хората са много спокойни, френдли. Всичко е много приятно, съседите си помагат, дай това, дай това, наглежда каравана тук, като няма мене. Имаме си, нали, магазини тук в къмпинга, ресторанти, има няколко много готини с такива обедни менюта, готвени, вкусни. Въобще е пълно щастието за мен. Много от публичните личности, много не знам дали, но някаква част обича такъв по-спартански живот, може би кефът се повече на такъв живот и като смяна е окей, защото все пак ти живееш постоянно в медийното пространство, малко или много камери, светлини, елегантни облекла, нали? И в един момент можеш всичко това нещо да го загръбиш, да си ходиш тук по гащи и по угола на плажа, да не мислиш прическата ти как е, имаш ли грим, нямаш ли грим, камери няма и много е истинско. Тук приближаваш се към природата, ти си сред природата, ти пристъпваш от караваната, която по принцип е и тя пълна с пясък, леглото ти има пясък, стъпваш тук и си на пясъка, гащата ти има пясък, навсякъде. Аз дори, когато свърши сезона, си го нося в София този пясък и дълго време си го петляркам из апартамента, защото ми носи приятно усещане за море. Не знам, едно е да излезеш от 5-звезден хотел, да отидеш на плаж, на който има 3 реда шезлонги, чадъри, сервитьори, цялата история, друго е тук. Колко време смяташ да останеш тук? Докато ме изгонят по края на септември. Като ми кажат, тази затваряме, трябва да си тръгвате, спираме ток и всичко и тогава ще си тръгна и аз. Аз съм много развълнуван и съм рядко впечатлен. Тя е толкова красива и родена е за мен. Аз потъвам и в очите, любовта презатъче. Тя ме кара да се чувствам непораснало момче. Ах, морето! Ах, морето! Визитата ви в днешният образцов дом е към края си. С усещане за фантастични морски приключения, екипът ни ви казва довиждане. Позволете на лятото да насърчи вашите фантазии, свързани с промяната на дома, а на есен вратите на нашия дом отново ще бъдат отворени за вас. Нека лятото започне сега.